Значи и вкупно хайде да заработка, бази да ги мотивираме дички. Започва месец септември, 454. Супер. Здраво! Дали сте разположени да чуете нещо ново и интересно? Нещо, що ти е разведривала тежка и сива икономска ситуация. Нещо, що може би е крайно решение на всите ваши финансиски проблеми. Вече десетина години работам на интернет и не планирам да го променям това. Поставям свои правила, следвам резултати и напредвам. Не съм работал за никого и не планирам да го направя това. Дозволете ми да ви помогна и да ви го променя животът на по-добро. И аз би сакал да ви го пренесам моето дългогодишно изкуство за креиране на свой собствен бизнес и за работка на интернет. Коя би растела от месец за месец, от година в година? Що всъщност сакам да ви кажа и покажа? Направете свой собствен бизнес, независимо от скромните икономски текови в Македония. Престанете да работите 5 дена, нередно и да се радувате само за уикендът. Освободете се кога ви отговаря и кога сакате. Създадете нещо оригинално и препознатливо, нещо свое, а воедно повързете го со своето хоби и страст. Стекнете се со непроценливо знание от областта на интернет маркетингот, акумулирано в последните 11 години. Работете кога сакате и откъде сакате. Вие го креирате почетокот и краят на вашето работно време. Ова не е оглас за агент за продажба, нито пък е оглас за агент за мрежен маркетинг. Ова е можност да основате свой собствен бизнес, независим и самостен и да го представите пред светска публика. Дозволете ми да ви покана на една ексклюзивна презентация, къде ти имате можност да се запознаете за всите детали и информации във връзка с ова несекундена можност. Броят на местата е ограничен. И затова ви молам всите заинтересирани да оставят свои лични податоци под ова видео, за да ви известиме къде е точната локация и време на доживяване на ова безплатна презентация на ОЛИ бизнес модел.